моя баща няма никаква компания с Алексей Петров. Няма нищо общо с така силовите групировки, служби и така нататък. Алексей беше близък с бащата на Кирил Петков, с тях. Не му прави чест на Борисов, че се опита да включи Алексей Петров, баща ми. Никога не е имало среща между мен, Алексей Петров и господин Борисов. Срещи сме провеждали с него, той с тях, обратно. Най-първата среща, дали въобще да си говорим, беше между мен, господин Борисов и Асен Василев. Коалиция с ДПС и ГЕРБ няма да бъде направена. Ние имахме часове наред, се срещахме в парламента за тези разговори и тогава вече решихме, че може би си заслужава. Ние сме направили едни обещания на 620 хиляди човека. Ние не вярваме да се извъртиме, защото изведнъж нещо се е променило. Ние трябва да оставим калните битки настрани. Дошло време разделно. Или ние ще успеем да сменим тях, или те ще разбият нас. Вместо да се използват политически димки с роднини на политици. Финансовият министър Асен Василев предложи съпругата на Даниел Лорер да стане представител на България в Европейската инвестиционна банка. Ако някой има толкова голям зор от кадрови назначения, той го прави. Нека тези неща ги оставим настрани. Петков старши и Петков младши често обсъждат актуалните политически въпроси заедно. Така си надоверил на своя баща тайни от кухнята на властта. Съветва се, и то много често, но за съжаление не ми слуша всички съвети. Това, което ние сме задавали от самото начало като приоритет, е, че службите трябва да се реформират. По предложение на министър-председателя парламентът ще утвърди ръководители на ДАНС, главен секретар на МВР, ДАР, НСО, датум изтече. Но реформирането на службите трябва да стане по най-прозрачния начин. Да, и тия всичките хора ще бъдат на ППДБ. Това са наши хора, които са одобрени от посолството. ГЕРБ е само един бранд на голямото зло, което стои отзад. И тук може да се отиграе, основен маркетинг бранд за нас като враг, но не като реален.